Здравейте, на 14 юни започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Някои събития от българския политически живот са толкова отвратителни, че заслужават единствено забрава. Ние ви предлагаме в следващия един час далеч по-достойни теми, които са далеч по-достойни от българската политика, разбира се. Затова ще говорим в първата част на предаването какво очаква децата на Стара Загора през лятото за лятната програма на местната комисия за борба с противообществените прояви, така по-кратко да й кажа името. Ще говорим с секретаря на комисията Донка Вътева. А във втората част на предаването, по една вече утвърдила се традиция, ще отделим време за изкуство и култура в града. Предстои на сцената на Държавната опера в Стара Загора да видим един от най-популярните, най-гледани, най-обичани мюзикали в света, Парижката Света Богородица. За нея ще ни разкаже Денис Иванов, който е сценограф и автор на костюмите, а и солист в една от главните роли на мюзикъла, така че след 9:30 ще говорим за Парижката Света Богородица. Здравейте, госпожо Вътева. Здравейте. Кажете ни, сега вече от вчера, знаем всички медии тази програма, разпратена, видяхме лято 2022 година, да започнем веднага с основните акценти. Всъщност, с какво е по-различно лятото на 2022 година от останалите лета за децата? Аз първо ще започна с едно уточнение, че програма Лято 22 е програма, която включва работата на всички институции, които работят с деца и за деца на територията на община Стара Загора. И тя се утвърди като един много успешен и ползотворен начин, по който ние да общуваме всички заедно с децата през свободното им време. Но тази инициатива започна през 2010 година с първата програма, която предложи местната комисия за борба срещу противообществените прояви, и тя носи името Ваканция. Съответно, Ваканция 22 година е тази лятна превантивна програма. Ще се върна отново на сборната програма на община Стара Загора. Всички институции предлагат на децата през свободното време дейности, които да могат потребителите, деца и родители да се възползват, и то безплатно. При всеки организатор в книжката, която, брошурката, която сме подготвили за, така да се каже, за яснота и за информация, коя институция какво предлага, на задната корица са изписани контактите на всяка една институция и условието за включване в тези програми е да се обърнат родителите към съответния организатор. Програмата е структурирана в брошурката, като са изписани датите, часовете, дните, в които ще се случват съответните дейности и мястото, където това ще се предостави да. За децата. Една изключително богата и разнообразна дейност на всички институции по време на лятото за децата, защото в крайна сметка този ресурс, с който разполагат децата през лятото от свободно време, трябва да бъде ползотворно използван от тях. А как? Ако оставим само на децата, вероятно те ще стоят пред таблетите и компютрите да. Вкъщи. А това беше доста дълъг период по време на пандемията. И отчитайки всичко това, имайки предвид всичко това, ние отново всички институции се ангажирахме и мобилизирахме да създадем тази програма. Виждам, че тя касае основно обаче месеците юни и юли. Юни, да. Юли и август. Август различни... Да, в зависимост от различните места. Да. От различните дейности, различните институции, които ще предоставят тези дейности.
Нека да ги кажем, защото те са така основно са няколко тези институции, които са ангажирани с, освен, разбира се, местната комисия. Да, освен местната комисия, това е центъра за подкрепа за личностно развитие с многото клубове и многото дейности, които и през учебно време се предоставят като възможност за децата, но и през лятото всеки от ръководителите е посочил период, в който ще може да функционира клуба или школата, за да могат децата да се занимават през лятото. Освен Центъра за подкрепа за личностно развитие, към него е и Център по кариерно ориентиране. Там консултациите няма да бъдат преустановени, те ще имат дейности също. Астрономическата обсерватория предлага също за децата много интересни и забавни дейности. Освен... Тя също работи през лятото и функционира. Да, и да. Тук са посочени дни, часове, в които ще могат да приемат децата с подготвени интересни дейности. Международния младежки дейност също има една много център, извинявайте, има една много богата програма и през лятото. Превантивно-информационния център по зависимости. Също се предлага дейности. Какво се включва? Да. Превантивно-информационния център по зависимости има, нали аз коментирам от тяхно име, но има една основна цел – превенция срещу наркотици и злоупотреба с наркотични вещества. Така че тяхната работа не спира с това, което правят през учебно време с учениците. Да, по-скоро се засилва, може би, през лято. И през лятото също продължават тези дейности. Както казах, библиотека Родина, детски отдел. Тя продължава включително и през август. Да. Да, и през летния сезон. Регионалния исторически музей също предлагат няколко дейности, които ще предизвикат наистина вниманието на децата. То това е основната ни цел. Нещо, младежкия дом, културния център за даровити деца. Всички тези дейности са изписани в тази брошурка, но не на последно място, макар че сме отделили последната страница на спортните занимания. Много богата е програмата, която предлагат и спортните клубове. Като особено за тях е, че наистина посочени са и телефони, на които родителите могат да се свържат в зависимост от избора на детето и предпочитания към съответния спорт. И вече указания за включването на децата могат да получат от самите треньори. И сега да се върнем към програмата Ваканция 2022, която е една от любимите програми на екипа на местната комисия, създадена с много желание и отново по идеи и инициатива на обществените възпитатели и членовете на комисията. Но ние не пропущаме и благодарим и на партньорите, които във времето са ни подкрепили, за да можем да стигнем до това разнообразие от дейности и да запазим интереса към програмата. Колко са обществените възпитатели и членовете на комисията? Членовете на комисията са състава на местната комисия. Той е създаден на база изискванията и по закона за борба срещу противообществените прояви. В него се включват 15 членове, заедно с председателя на местната комисия госпожа Сотирова. И другите членове са педагози, психолози, представители на институции, свързани с образование, здравеопазване, юристи, които всъщност са председатели на съставите, които участват в разглеждане на възпитателните дела. Защото
Основно, както и съгласно закона казва, това е една от функциите и съществена част от работата на местната комисия. Сигнали, които постъпват в комисията от прокуратура, полиция, от длъжностни лица, ние имаме задължение да образуваме възпитателните дела и тези членове участват в тричленни състави, които налагат възпитателни мерки. Не наказателни, а възпитателни мерки. И тази ни основна задача се изпълнява от членовете. Ето за това и председателите на съставите са юристи. Но хора, които вече имат в опита си професионалния работа с деца. Увеличават ли се тези сигнали, които постъпват при вас? За наша радост, ползвам анализите, защото аз имам тази възможност годините назад да се поставя. За наша радост, целевата ни група от 8 до 18 години на територията на община Стара Загора е с цифра над 16 000. И съпоставяйки извършителите на противообществени прояви или престъпления на територията на общината за миналата година, процента на извършителите е под 0,1. Което не ни успокоява, но все пак е един резултат, който е проистекал от добра професионална работа на тези състави, защото те избират мерките възпитателните, които да наложим на извършителите и на една добра превантивна работа, каквато ето тук днес презентираме лятна превантивна програма. През учебно време възпитателите работят в часа на класа по различни теми и съществува един много устойчив диалог с образователните институции. Аз всъщност това ще да кажа, не пада ли тогава тежестта по-скоро върху образователните институции през учебно време? През учебно време всъщност ние намираме децата най-вече къде в училище. Да. И там всички теми, които предлагаме, те засягат сферите на превенция, превенция на агресивно поведение, превенция, изобщо запознаваме ги с нормативна база. Научаваме децата да общуват, как да разрешават конфликти. Това е нещо много важно, защото установяваме в годините, че децата все по-малко време имат родителите да разговарят с тях. И интересното е, че след нашите срещи с децата в училище, те остават и споделят много и задават много въпроси, за които намират отговор обществените възпитатели. Още нещо, което е последно тук в последния период май-юни, тъй като училищата бяха известно време по пандемията онлайн. Нямаше как да има този жив контакт с обществените възпитатели, но сега след март месец много се затвърди пак тази среща на място в училище. И през май-юни имахме посещение на селата. Тя е една добра практика, която я поддържаме от известно време, тъй като всеки месец е трудно да се направи такова работно посещение по селата. Сме направили двукратно на есен и на пролет екипи, в които се включват обществени възпитатели, районни инспектори, кметовете много ни помагат по селата. И така направихме и сега в близко време, като посещението включва не само среща с децата там, и обсъждане. Там, където има училище ли посещава или да, избирате по-големите, селото? Да, в по-големите училища, например в Калояновец, в Дълбоки, в Братя Кунчеви, там учат повече деца. В другите са по-епизодични посещенията и не са така
организирани с представители на различни институции. Като как протичат тези срещи? Тези срещи протичат с това, че предварително с директорите сме оговорили какви потребности имат за дискусии в каква тема. Обичайните и най-предпочитани са свързани с преодоляване на агресивно поведение. Също в срещите се прави организация предварителна с деца и родители на тези, които имат рисково и проблемно поведение. И се провеждат индивидуални консултации на място с децата. Тези възпитатели разбират дефицити, разбират от какво са провокирани всъщност децата по време на срещите. И по този начин можем да дадем насоки как да се преодолее това. Освен проблемно поведение, тук в фокуса на нашите възпитатели е и какви мерки да се наложат за задържане на децата в училище. Да, това е изключително голям проблем. И обхващане в училище. А ефективни ли са тези мерки? Ефективни са. Какви мерки бихте посочили? Пример. Например, една от дискусиите, която имаме обществен възпитател, който работи по тази тема, и ранните ромски бракове, образованието, шанс за ромските деца. Не крием, че там има по-голям процент от деца, които са с... Тогава, когато образованието не е ценност в семейството, как да се формира такава ценност по този начин, към децата? Да, работа на терен с самите деца и мотивация с родители, които са поканени за... Нали, за среща с тези възпитатели. А това се случва целогодишно в... Това е някаква апостолска дейност, така като ви слушаме просто. Ами, бих казала, че хора, които не са мотивирани да се отдадат на тази работа, имали сме случаи, в които много бързо се отказват от тази дейност. Не е тяхната работа, да. Да, но пък имаме други, които в годините назад и сега продължават още и разчитаме страшно много на техния ресурс, професионализъм и най-вече на мотивация за работа. Понеже години се занимавате с това, как през годините се променя тази мотивация? Ами, първо искам мотивацията за... За учене. За учене. Мотивацията за учене мога малко така да коментирам пак от гледна точка на това, че обичайно деца, които поддържат някакво проблемно поведение, те нямат и особена мотивация да учат. Да ходят на училище, да ходят, присъстват там, да са редовни. Да са редовни. Да имат отговорността да си научат, да си напишат, да си прочетат урока. И тези тук пак, базовите неща. И тук пак е ролята на колегите, защото намират силната страна на детето или всяко дете има много добри страни. Стигат да се открият и да се провокират. И това е най-трудното, защото оказва се, че родители с много добър ресурс, с много добро, нали, изключвам това, което казах за ромските, за ромския етнос, и добър ресурс, и добро положение в обществото, поради дефицит от време, за което да отделят за своите деца, децата стават деца с проблемно поведение или деца, които не посещават редовно училище. А този дефицит от време пак се дължи, според мен, на някакъв проблем с ценностната система и въпроса на подреждане на приоритети. Ами точно за това правим и тези програми, да, в които искаме да насърчим позитивни модели. Искаме да обърнат внимание децата наистина към ценностите. Даже ще кажа, че винаги програма Ваканция 22 носи някакво послание и мото. Да. И тази година сме избрали то да бъде усмихни се и мечтай. След толкова дни, в които хората бяха изолирани, децата бяха в къщи също, не общуваха с връстниците,
Сега в един момент се впуснаха, но трябва това да се случва по всички правила и по най-добрия начин. А ангажираните институции имаме тази отговорност. Това, като ви слушам сега, понеже още не мога да изляза от... Аз поделих преди малко. Не мога да изляза от тези скандални събития вчера, които не коментираме, но се чудих как така децата, всички деца, които са добри априори, са любопитни и така, с така, еднакви интереси и са добри, пак казвам, се превръщат в едни толкова озлобени възрастни и толкова алчни. Ами, въпрос на формиране, да, на личност. Толкова агресивни, да. И какво се обърква през годините, на да. Тези личности. Защото тук социалният статус няма значение. Да, социалният статус няма значение, но има значение как ще се подредат приоритетите на детето. Да. И в каква посока ще се насочи самото развитие на детето във времето, което е най-ценно и важно. Това е една възраст, казват първите 7, но от 8 до 18, каквато е нашата целева група, там се случват едни промени, физиологични и други, и може да ескалира наистина агресия, която е продиктувана от неща, които са се виждали, случвали в семейството, случвали и наблюдавали в приятелската среда. Са най-опасните дефицити, които не бива да се допускат в детското развитие? Много трудно. Една личност така се определя от едно комплексно въздействие и много трудно да кажа кое е на първо място. Защото ако средата, в която расте детето, е сигурна, стабилна, а голяма част от децата, сега не мога да цитирам процентно, го имах това, в анализите, живеят при един родител. А този родител може да има много качества други, но когато детето се раздвоява между единия родител, другия родител, особено когато има конфликти между тях, това също много кара децата да се чувстват нестабилни и оттам проявяват агресивни, агресивни прояви. Най-ефективният начин да се справим с тези агресивни прояви в детството? Най-ефективният начин е много работа превантивно, да. За да не се случи това. Тоест, децата да са ангажирани с мислени дейности, да могат по начина, по който им предоставяме това, чрез забавление, да научават в под форма на игри, под форма на различни демонстрации, както ползваме различни методи за работа, викторини, състезания. Те страшно много обичат да бъдат заедно и с родителите си. Затова като традиция в нашата програма е включването на една такава съвместна дейност деца и родители на пикник, в който им предоставяме различни образователни игри. Забавляват се, танцуват, приготвят нещо, участват в състезание между отделните двойки. Отзовават ли се родителите? Да. И това е една любима също дейност, която във времето я предлагаме. И тази година ще използвам възможността да кажа, че на 9 юли в събота ще бъде точно този пикник. С къде много ще бъде изненади. Пикника вече няколко години се оказа едно много удобно място до езеро Загорка в парк Бедечка. Сборният пункт е до магазин Лидъл. Оттам родители и деца се отправяме на беседката и нашите възпитатели организират различни игри и състезания с децата и родителите. Но на 9 юли, казах. На 9 юли. Да. Какъв капацитет може да поемете от нашата организация? Родители и деца. Започва и аз това исках също да споделя. Още сега записваме децата, които
са решили заедно със своите родители в кои дейности да се включат. Общо целият пакет е от 16 разнообразни дейности за периода от 22 юни до 22 юли, почти през ден. Понеделник, сряда, петък. Понеделник, сряда, петък и тази събота, за която споделих. Започвате следващата седмица. Да, започваме и ще започнем с награждаване на участниците в един конкурс, който бяхме обявили през април, а той носи същото мото «Усмихни се и мечтай». Конкурсът е в два раздела за стихотворение и за фотография и в три възрастови групи в двата раздела. На 22 юни от 17 часа пред община Стара Загора ще наградим участвалите в конкурса и ще изложим фотографиите, които са направили нашите участници. А така ще стартира и лятната ни програма. След което децата, които вече се записват в различните дейности, предварително родителите трябва да попълнят една декларация за съгласие. Общо взето това е условието. Всичко... При вас трябва да дойдат, да, и да попълнят. При нас. За всеки ден правим... Може ли по интернет това да се случи? Желателно е на място да се подаде. Крайна сметка е хубаво винаги да има един жив контакт. Освен това, неориентирани понякога, когато дойдат при нас, ние даваме още повече информация, така както и сега правим тази информационна кампания. И по този начин децата могат да използват, думата използват, така, да се възползват от всички тези усилия, които сме положили, за да направим една такава интересна програма. Да. И четейки само заглавието и деня, може да не им е достатъчно като информация за дейността, но след като се срещнат с нас и поговорим, се оказва, че интереса нараства. Откриват и други неща, да речем. Да. Защото, например, ето ще кажа вече за фотоизложбата, казах за откриването, но примерно бързи и силни мечтатели. Това са щафетни игри, които имаме обществени възпитатели, които се занимават с спорт и са им приготвили много интересни такива щафетни игри. В още един ден ще имаме спорт. Ще има среща между футболни поколения и демонстрации. Това също ще предизвика интерес на доста деца, да, които искат и да се занимават след това с спорт. Едната идея е такава, да ги провокираме, да събудим нещо, което ще бъде трайно и в последствие ще продължат да се занимават с това. Междувременно, аз искам да кажа, че това е една от мерките за повишаване сигурността на децата през лятото. И ние сме подготвили две такива занимания. Едното е безопасност по пътищата. Нещо много важно, нещо, което напоследък се случва и ни напомня, че все повече и повече трябва да намираме начин да работим в тази посока. Децата не мислят за своята сигурност. Много импулсивни. За съжаление, родителите не мислят понякога, да. Много импулсивни, с различни, с велосипеди, с тротинетки и други такива начини за придвижване. Да, става все и по-рисково. По-рисково това с велосипедите, да, и тротинетките. За това едната ни инициатива е свързана с безопасността по пътищата. Там също сме поканили и пътна полиция. На 29 юни. На 29 юни и още една такава свързана с безопасността. Това ще бъде по-бързи, по-добри и по-отговорни. На площадката на професионална гимназия по механотехника ще има състезание с велосипед и викторина, в която отново ще насочим вниманието на децата, които обичат да карат велосипеди, да насочим вниманието им към правила за безопасност. Да.
А същевременно не искам да пропусна много. Интересни са наистина нещата и аз мога да говоря дълго, но искам да споделя, че от години Старозагорска митрополия също оказва така съдействие и се отзовава на нашата покана да вкараме децата в църковния храм. И отново тази година в църквата Свети Николай децата ще могат да присъстват на един урок с отец Живко Желев. Урок, както ме питахте, как ще провокираме ценностите и как ще работим в тази посока. Ето, също вярата и християнските модели са също средство, за да можем да работим в посока моделиране на по-истински ценности. Това става със съгласието на родителите изцяло, защото да. Това е въпрос вече на личен избор. На личен избор. Ето за това те попълва тази декларация за съгласие. Който... Най-общо да кажем, тъй като нямаме вече време, сряда и петък са дните, понеделник, сряда и петък. Да. И нека да благодарим на областната дирекция на МВР, защото там също ще направим едни отворени врати, и то пред празника на МВР. На 4 юли ще бъде това в парк Александър Стамбулийски. Децата ще се срещнат с служебните кучета, ще се демонстрира полицейска дейност. Това, което много те обичат, даже вчера имаше такава една финална среща с детско-полицейско управление. Работим съвместно с дирекцията и с двете районни управления. Регионална здравна инспекция също ни партнира, Български червен кръст, и то по-точно Българския младежки червен кръст, защото доброволците също ще покажат първа долекарска помощ. И не искам никого да пропусна, само искам наистина да благодаря, защото много интензивна е нашата превантивна работа и през лятото, но много хора в лично качество се ангажират, освен че институционално. Няма как да е иначе, да. Да. Материята е такава. Всички заедно обаче можем да се порадваме след това на резултатите. Благодаря ви за това участие и желая успех на програмата Ваканция 2022. За интереса и за отразяването, защото наистина информацията трябва да стига до тези, за които сме се подготвили. Благодаря. Реклама.